Кандидатите за президент и вице-президент на ГЕРБ Цецка Цачева и Пламен Манушев и председателят на националния предизборен щаб на партията Цветан Цветанов се срещнаха в Русе с служители и работници в една от големите шивашки фирми. Пред тях те говориха за социалната политика на ГЕРБ, в чийто фокус е да се подобри средата за живот и да се създадат нови работни места. Кандидатът за президент Цецка Цачева заяви, че сред националните интереси са нацията да е образована и с добри доходи. За да се случи това, трябва да продължи образователната реформа, а младежите да излизат от училище подготвени за бизнеса. Залагаме на връзката с бизнеса да има предприемчиви българи или чуждестранни инвеститори, които да създават работни места, възнаграждението, заплатите да са прилични и най-важното, което е изцяло бизнеса да бъде в синхрон с законите, с правилата, така както ние му казваме светъл бизнес. Председателят на националния предизборен щаб на партията Цветан Цветанов каза, че ГЕРБ ще продължи да работи за промяна на средата за живеене. Първо, да има добра среда. Друго, да може правителството да е стабилно и да може да продължи най-важната социална политика, която прави, а това е енергийната ефективност, санирането на блоковете. От ГЕРБ призоваха работещите в шивашката фирма да ги подкрепят на 6 ноември с номер 17 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.